ни остана към финала. Последни 200-300 метра. И голямо движение има днес. А? А, то сега е светло, иначе по-силно. Мотор. Най-яките фарове за без пари. Родита. Давай. Вот фигня. Страната бях. Какво е? Нахранят се и се изпът. Почти 7 часа. 6:50. Чадай бра. Следващата. Следващата. Тук вдясно. Какво да правя напред? Нали тебе те снимам в момента? Хайде, финиширахме. Внимай. Пакетана. Как беше? Поздравление, шапка ми свалям. За мен беше често много се закарам с вас. Петър сгради. Аз ще хвана колелото. Да, ще го вържа. Ще виж пенери. Балабаля, виж пенери. За 10 евро. Не, 10 лева. 10 евро казвам, не за 10 евро. Двата са 12 лева. Водоустойчиви ли са? Само това не е остатък. Чакай малко. Поздравление. Там едно и там две. Сега тук е свето, трябва на по-трудно да го сравниш. Само забележи изработката. Че на врата също става. При мен от самите обувки нещо се получава. И затова се влача има сега. Като карам с обикновени обувки, никакъв проблем няма. Даже с байка бях по-добър от бегача в момента.
На моите като го такова, само като ми сети някой стои на главата и като дигнем срещу него и като покара и спира. Направо Спира? такова. И так дайде, че Да, бе. че много ще ми дойде. Добре. Аре, после ще ги пробваме и сега на тъмното. Добре, се няма. Там е един Стани само да го вържа там, не? Само сега прави клюк. Ще го дам веднага. Само да вържа колелото някъде. Значи, къде ни останаха от цялата? Батя Радко, какво прави? Бате Радко вече пи втора дура, вие къде са губте? Не да я се разсудаш. Младежи го раздавате, па Бате Радко втора дура. Так намери ли ге? Ето, моите. Тен човек ще му се обара. На тем човеш къде остана. Това към Харман го загубяме някъде. И се веднага Янко, само. нали е най-отзад? Ама той май мина в центъра на Харман и сигурно запрашкам Хасно. Не, тенци. Я. Коната не сме виждали. Коната, Янко и Спас май и то плана са заедно. А? Да, сега ще се махна багажа, само секунда. Трябва да караме още. Вие да седите, но на вас трябва по-голем на масата. Малко е там, но каквото се получи. Трябваше да взема прожектор, че няма. Какво става? Найде ли ги? Дали са там? Там ли са? Това ли? Какво ще го правиш? Но това не е въздухане там. Когато снимата, те видя ли снимата? Като ми дава звука снима. Да, добре. Моите багажа преместиха ли да му? Караме два пъти, съм по него. Много се оговорим. Искам да идвам да кажа там Балкана. Добре ми да ме аз съм на Смиде и мога да бъда да кара. Ама... Да,